Здравейте всички! Добре дошли в Admitat Academy. Казвам се Анна Головаченко и съм Country Manager България в Admitat. В това видео ще разгледаме кои са най-популярните канали в афилиейта, за да генерирате трафика. Тоест, канали, които можете да използвате, за да печелите пари в тази сфера. Първият канал, който ще обсъдим, са социалните медии, а по-точно Facebook. Най-популярният начин да печелите от Facebook в афилиейта е създаване на Facebook групи. Темите на групи могат да бъдат различни. Групата може да бъде посветена на един рекламодател или на някаква отделна тема, намаление в български онлайн магазини, примерно. Ще видите няколко примера на екрана. Афилиейт линкове се постват заедно с снимки като обикновен пост. Собственици на подобни групи често бустват постове, т.е. ги промотират в Facebook реклама, за да приличат потребители. Ще спомена и за YouTube канали. Ако развивате собствен YouTube канал, афилиейт също може да ви бъде интересен. Линковете там обикновено се разместват под видеа. Могат да се рекламират онлайн магазини, да се прави анбоксинг, например, и да се поства линкът под видео. Също така е много популярно да промотираш онлайн игри в YouTube. Рекламодатели от този сегмент обикновено плащат за регистрация. Следващия рекламен канал са блогове. Можете да си създадете собствения сайт или да използвате някои от популярните платформи, например WordPress. Блогът или сайтът трябва да е посветен на една тема, тъй като това ще ви помогне да създадете имидж на експерт в тази област. Можете да пишете ревюта на продукти или дори да сравнявате онлайн магазини. Storytelling също работи добре. Споделяте личния си опит за продукта и поствате affiliate линка в текста. Ако сте собственик на един форум, също можете да се включите. Голямото предимство на форуми е, че потребителите сами създават съдържание, а издатели само трябва да им покажат правилната посока. Например, издателят публикува съобщение във форума за жени, разбира се с афилиейт линка. Искам да си купя шампуана Хикс от iHerb, дали някой го е пробвал? Хора започват да коментират и да споделят своя опит. Някои ще кликат върху вашия линк, другите ще постат своите линкове, които разбира се няма да бъдат афилиейт. За форуми имаме специално решение, инструментът MoneyLink. Той автоматично прави дори и обикновени линкове в сайта ви афилиейт. Ще намерите подробно описание за инструмента долу под видеото. Следващия начин да работите в афилиейт маркетинга са кешбек сайтове. Кешбекът е възможност да си върнете част от парите, изразходвани онлайн за покупки. Издателите обикновено споделят комисионни със своите клиенти, за да изплатят кешбек. Например, рекламодателят е готов да плати 10% от сумата на поръчка. И издателят решава, че е готов да връща на потребители 5% от сумата. По този начин потребители се мотивират. Процент, който се връща на потребители, се преценява от собственика на кешбек. Можете да видите един добър пример на кешбек сайта на екрана. Моделът е доста подобен на кешбек. Такива сайтове информират потребителите си за намаления в онлайн магазини. Рекламодатели предоставят на издатели информация за рекламни кампании, акции, промокодове и друго, а издателите ги разместват в своите ресурси заедно с афилиейт линкове. Важно е, че издателите трябва да следят валидността на рекламни кампании. Някои траят една седмица, а други един месец. Пак виждате примери на екрана. Платформи за сравнение на цени и продукти. Подобни платформи предоставят възможност да сравните характеристики на подобни продукти от различни магазини, както и да сравните техните цени. Всичко, което трябва да направите е да качите актуални продуктови фидове на различни рекламодатели в своя сайт и да разработите модела за сравнение. Например, продуктите да се сравняват според цени, цени на доставка, отзиви, време на доставка и друго. Последният модел, който ще обсъдим, са продуктови търсачки. Създава се един уебсайт, който изглежда като онлайн магазин, само с няколко изключения. Когато потребителят цъква върху продукта, който харесва, той се пренасочва към сайта на рекламодателя чрез афилиейт линка. В продуктовите търсачки, разбира се, няма количка, защото покупка не се осъществява в тях. Като цяло, продуктови търсачки са каталози на стоки от популярни онлайн магазини, които са рекламодатели в афилиейт мрежи. Такива сайтове дават възможност на потребители да намерят множество различни продукти и техните варианти на едно място. Разгледахме с вас рекламни канали, които нашите издатели използват, за да печелят в афилиейта. Това е всичко по темата. Ако имате въпроси, пишете ги долу в коментари. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал, за да не пропускате новите видеа. Благодаря за вниманието. Чао-чао!